Ако търсиш Rolex в 2026 и не знаеш кой точно, останете, защото днес ще разгледаме 5 конкретни модела с реални пазарни данни и реални цени. Аз съм Калян и работя с условни часовници от над 20 години. Което означава, че виждам реалния пазар всеки ден, не само статистики от интернет. В края на видеото ще ви покажа кой от тези 5 е с най-нисък риск според вторичния пазар. Отговорът ще те изненада. Пазарът на луксозни часовници в момента е интересен, но не е лудостта от 2021-2022, когато всеки Rolex се продаваше двойно над цената в магазина, но не е срив. Това, което е случай, е корекция на цените на самите часовници в бутиците и вече не може да отидете си вземете часовника от бутика и да веднага да го продадете и да направите някаква огромна печалба. Много от моделите даже не се търсят, излезнали един път от магазина. Изгледайте до края, ще ви кажа коя референция е най-правилната инвестиция в 2026 година. Независимо дали търсиш инвестиционен часовник, подарък за специален повод или просто искаш да знаеш кой модел е правилен за теб, ние сме официален сервизен център на 28 швейцарски марки и можем да дадем много по-добра перспектива от всеки един друг търговец. 2026 година е тук, а вие не знаете още кой часовник да купите. Събрали сте някой лев, може би са ви дали роднини за абитуренския бал, слушайте до края. Не всичко, което се казва в кафета и ресторанти е истина. Не всеки модел носи своята добавена стойност. Затова поне веднъж се доверете на повече от един човек, четете повече, ако имате желание се доверете на нашия опит. Заповядайте при нас, може да пробвате всичките тези модели, както и много други такива, защото това са най-търсените часовници за изминалата година. За мен те ще бъдат търсени и в 2026. Хълк отново започва да се връща като един инвестиционен часовник. Батман, но само на джубиле. Пепси, както всички знаят, вече е спрян, но за мен хайпът там е моментен, затова бъдете внимателни. Буси е часовник, който за мен всеки един уважаващ себе си трябва да има поне един в колекцията си, както и Datejust 41 мм. За повече информация заповядайте на място или напишете в линка под описанието. Сега малко повече за всеки един по-отделно. Моят любимец Хълк, часовник спрян от производство, който се търси все още и няма да спре да се търси скоро. Бъдете внимателни с покупката му, защото има много фалшификати или много Франкенщайн. Франкенщайн означава часовник, на който са му сменени безела, циферблата, направени документи. Затова бъдете внимателни, когато купувате, да имате възможността да проверите истинността на вашия часовник. Защото това са колекционерски покупки. Това е часовник, който след хикс време вие ще искате да продадете и да имате печалба. За да не сте излъгани и да си търсите продавача след 5 или 6 или колкото да е години, просто направете проверка преди да направите покупка. В зависимост от годината, часовникът варира между 16 900 и 17 800. Всичко това зависи от състоянието на часовника, как е обслужван, дали е полиран, дали не е полиран, дали е с заводските си лепенки. Да, има такива, които се намират, но съответно цената им по-висока. Нищо лошо няма един часовник да бъде полиран, но най-важното нещо е така да е полиран, че да няма следи, че той е унищожен. Затова следете и гледайте внимателно това, което ви предлагат. Rolex Batman. GMT функция, джубиле верига, един фантастичен избор. Малко подценен от своя събрат Pepsi, който вече е спрян от производство. За мен е един уникален часовник с много красива, изкряща визия. Сложен на ръката ви подчертава вашия стил и че вече сте разбрали, че не сте просто колекционер, а на следващото ниво. Все пак този часовник се котира в зависимост от годината между 15-18, зависимост от състояние, лепенки по него и най-важното, пак ще повторя, часовника не трябва да бъде унищожен от някой, който се е старал да прикрие следите от употреба. Бъдете внимателни, този безел е чуплив. Когато купувате часовник, детайлно гледайте да няма микроскопични пукнатини. Това ще ви струва между 2500 и 4000 евро. Затова бъдете по-внимателни. Най-търсеният в момента модел GMT Pepsi. Спрямо от производство започнат хайп в търсене и надцакване на цени. В момента, в зависимост от състоянието, цени между 22
25 000 евро. Бъдете изключително внимателни, този безел се пука от най-малката намеса. Оглеждайте дали състоянието на безела е каквото трябва да бъде, а именно, когато светнете с люминесцентна лампа, той трябва да става еднакъв цвят. Това е трик, който може да ви покаже дали вашия безел е оригинален. Ако е сменяван, той няма да свети в еднакъв цвят. Пробвайте го и ще видите. Rolex Submariner Bussy. Перфектно стоящ и на риза, и на спортно облекло. Възможност да се гмуркате с него, защото той все пак е от професионалната серия. Един фантастичен избор. За първия една идея по-скъп часовник, защото все пак той се котира от 13 000 до 15 000 евро. Това е един много добър часовник за всекидневна употреба. Казвам защо. Златният безел е конструиран фантастично да пази керамичната част вътре, така че каквото и да правите с него, сте една идея по-запазен да направите щети. Така че ако сте по-емоционална личност, с по-емоционално ежедневие, това е един добър избор. Казвам го, защото следващия часовник е един пример за елегантност и стил. Безел от бяло злато с изключително финиширани пирамиди, които са също така и много нежни. Трябва да сте по-внимателни, когато носите този часовник. Предлагам ви това да бъде вашия часовник за вечерно излизане, бизнес среща, но той не е за всеки ден. Нежният финиш върху този безел лесно се наранява, но пък за сметка на това дава една изключителна визия. За първи Rolex аз бих избрал този елегантен модел, защото стои перфектно на всякаква визия. Rolex Datejust 41 мм. Rolex е една от марките, която си заслужава инвестицията, но не е единствена. На пазара излизат и други марки, които стремглаво се опитват да вземат пазарен дял, така че ако все още не сте взели решение какъв точно часовник желаете да купите, влезте в нашия сайт или просто заповядайте на място, някой от нашите специалисти ще ви обърне внимание и ще ви даде най-правилното решение как да инвестирате парите си в модел и марка, която да ви гарантира, че няма да загубите. И най-важното, импулсивна покупка не винаги носи печалба. Затова слушайте се в съвета на някой, който с това се занимава, а не приятел, близък, който е чел статистики. Статистиките не са ежедневието. Отдолу в описанието има линк. Коментирайте какво сте харесали и какво не, какво бихте желали да видите в следващи наши видеа. Дайте коментар как да подобрим това, което правим, така че да е по-достъпно и по-правилно за всички колекционери, всички желаящи да влезнат в света на часовниците. Всеки един коментар е важен за нас. До скоро!